Вижте какво нещо е забелязал Айнщайн. Нещо, което хората са знали стотици години, но интересен е факта. Не знам дали сте чували за този мит, той между другото наистина е мит, че Галилео от кулата в Пиза взема две сфери и ги пуска да покаже, да демонстрира на всички, че не зависи от масата на сферите, те ще паднат за едно и също време. Чували сте го за това? Той не е така. Оказва се, че Галилео най-вероятно не го е направил. Това е бил само умствен експеримент. Макар че хора преди и след него са го направили. При това някой нарочно в кулата в Пиза са го направили. Но със сигурност Галилео, не със сигурност, но да се каже така, историците смятат на физиката, че 99 на 100 е сигурно, че той не го е направил този експеримент, просто го е знаел и това е бил такъв умствен експеримент. Така, защо на телата, които маси, силата на тежестта така действа, че те падат с едно и също ускорение? Не е плътността причината. Само да кажа, някой може да каже, Лъчо, не е верно, хартийката като я пусна, половин час чакам да падне, но това е, защото има съпротивление на въздуха. Ако нямаше съпротивление на въздуха във вакуум, вземете хартийка, ще видите един камък, една хартийка ще паднат еднакво. Така че тук съпротивлението на въздуха е проблема, но всъщност планетата Земя привлича двете тела еднакво. Сега ние с вас не сме учили още законите на Нютон. В модул 2 аз ще ги спомена, пак ще ги кажа, в модул 2 още тук по математика, но и по физика, скоро ще ги направя. Може някой от вас да е чувал, че силата е равна на масата по ускорението. Чували ли сте? И ускорението всъщност е равно на силата върху масата. Това е много дълбоко нещо, сега един ден ще си говорим за него, изобщо не е толкова просто, колкото изглежда. Какво стана? Я дръжте тук. Така. Не, вече може да се отворите, добре. Обаче всички тела казахме, че падат с едно и също земно ускорение G, защото им действа силата на тежестта G върху M. G е силата на тежестта за всяко тяло върху масата. И ако те падат с едно и също ускорение, знаете ли защо? Защото ако вземе един камион и го пусне от кулата в Пиза, на него той има голяма маса, ама и силата на тежестта, която го дърпа надолу и тя е голяма. Така че отношението между двете да не зависи от това дали ще хвърлите камион или ще хвърлите топче. Разбирате ли логиката? Ако взема малко топченце с малка маса, ама силата на тежестта, която го дърпа надолу и тя е малка. Така че отношението на двете винаги дава едно и също число. Просто силата, която дърпа тялото, земното притегляне, е по-голяма с по-голямата маса. Голяма маса, голяма сила. Малка маса, малка сила, така че отношението между двете да е еднакво и да получим едно и също ускорение. И хората са го знаели. От Галилео, даже и преди Галилео, са го знаели. Някой ще каже, и какво утои? Значи, дали ще пусна камион от кулата в Пиза, или ще пусна топче от кулата в Пиза, еднакво път, сега голям прас. Но ако сте Айнщайн, ще скарате изумителни неща. Гледайте сега. Тоест, ние всички дружно признаваме, че Айнщайн е голям гений. Вижте сега, ако ви следите сега моята мисъл, може да не я проследите, защото не съм Айнщайн, но ще се опитам да му обясня мисълта, вие ще стигнете до изумителни, потресаващи следствия само от това. Гледайте сега. Какво Айнщайн се е сетил? Той е казал така, добре да има ли в живота на другаде такава ситуация, в която две тела, без значение колко са тежки, имат едно и също ускорение. И той е казал, има само една такава ситуация. Когато разгледаме следния случай. Представете си, ето пак Светослав ще вземе. Ето сега, представете си следното. Вие тук сте всички, цялата аудитория. Първото нещо, което Айнщайн се е сетил, е, че той казва така, ние може да гледаме физиката от различна гледна точка. Всъщност думата, която той използва, отправна система, се рече гледна точка. Вижте сега, аз мога да се движа ето така и от ваша гледна точка аз се движа, нали така? Но от моята гледна точка, казва Айнщайн, това, което се случва е, че всъщност аз съм в покой, но вие сте тия заедно с планетата Земя, дето се движите назад. Вие ще кажете, Айнщайн е идиот. Разбира се, че има принцип на разлика между двете, но ще бъдете изненадани. Не е толкова лесно да докажете, че Айнщайн е идиот. Даже бих казал, доста трудно е. Всъщност се оказва, че действително физиката изглежда еднакво и двете гледни точки са равноправни. Сега ще ви докажа един ден по механика. Тоест, дали аз ще се движа ето така, и вие ще гледате, че аз се движа, или от моя гледна точка вие заедно с планетата Земя долу ми се мърда под краката, всъщност физиката, законите на физиката са еднакви. И аз ще отишъл още повече. Да?
това не го ли се включва точно древните гърци, примерно Пармениди Зенон? Специално мисля, че Зенон. За кое? За това, примерно, където се движиш, той казва, действително ти, някой казва, че ти се движиш, обаче ти не се движиш, действително. Така е, древните гърци са го знаели, обаче те не са го знаели така детайлно. Тоест, само да кажа, те древните гърци примерно са смятали, че може би Демокрит че всъщност има атоми и молекули, но те не са го доказали. Тоест, това е било тяхна хипотеза, вече наистина строго научно, едва чак Галилео се занимава и го доказва това. Ще ви дам прост пример. Представете си, че се намирате в кораб. И сега, ако кораба е неподвижен, какво би станало, това е пример, който Галилео дава, с рибките в аквариума. И те ще движат както наляво, така и надясно, няма никакво съпротивление. Взе една бутилка и от нея капят капки, те ще падат вертикално надолу. Съгласни ли сте? Какво ще стане сега обаче, ако кораба се движи напред с равномерно с една и съща скорост? Някой би казал, сигурно би трябвало капките да отидат назад, като взема бутилка от тавана и кораба се движи. Не би ли следвало капките така отидат назад? Не. Това, което се оказва е, че кораба се движи, капките пак падат надолу. Защо? Защото се оказва, че цялото движение на кораба придава и скорост и на капките даже. И аз се движа с кораба, обаче вътре, ако съм в кораба, не мога да меря, че не се движа. Те капките пак падат вертикално надолу, рибките в аквариума без съпротивление се движат в двете посоки. Тоест, законите на физиката, дали ще се движи кораба или равномерно, или ще е спрял, са едни и същи. Или ако играете билярд във влак и влака се движи с една и съща скорост, вие ще видите, че топките на масата се движат така, както се едно, че влака е спрял. Чак ако влака почне да се ускорява, вече физиката е различна. Но това, което искам да кажа, е, че законите на физиката са и Галилео и другите, че законите на физиката са едни и същи, без значение дали ще се движите с постоянна скорост или не. И това е странно, защото примерно древните гърци, те са смятали, че Земята е неподвижна, защото те са казали така, добре, ако беше верно, че Земята се движи, като наклада един огън, пушека отива право нагоре. Значи Земята е статична, казвате. Защото ако тя се движеше, какво би трябвало да се случи? Говорим за без вятър. Земята, като се движи, би трябвало пушека отива леко назад. Представяте ли си? Обаче всъщност ние знаем, че частиците на пушека и те са тласкани от общото движение на Земята и пушека също ще се издига право нагоре, даже въпреки, че Земята се движи. Или друг пример. Птичките летят. Ако Земята се движи, вие представяте си. Ето тук е планетата Земя. Птичката литва и Земята тръгва на някъде и птичката остава назад. Но също така, аз не виждам никакво изоставане на птичките и древните гърци са смятали, понеже птичките не изостават назад, значи Земята е статична. Само, че древните гърци не са знали, че докато Земята се движи с гигантска скорост, птичките също им се придават тази скорост, те литват право нагоре, но след нещо ги тласка напред, тази начална скорост на Земята, ги тласка и напред и въпреки, че Земята се движи, на нас не се струва, че на нас в крайна сметка излиза така, че птичките не изостават назад, въпреки че имаме такова движение. С други думи, ние вътре не можем да разберем, че Земята се движи. Тя всъщност се върти около Слънцето, Земята, но от наша гледна точка всичко изглежда като статично. И Айнщайн взема този принцип. Ви сега ще кажете, каква е връзката с това? Знаете, сега ще ги съберем дружно. Но вижте, първият принцип, законите на физиката са еднакви спрямо всички гледни точки. Стига да се движите равномерно, дали кораба се движи или е спрял, физиката е еднаква. Това е първо следствие. Второ следствие. Какво ще се случи обаче от гледната точка някой, който се ускорява? Я да помислям. Представете си сега, че аз почна да се ускорявам, т.е. движа се в тази посока, но все по-бързо и все по-бързо и все по-бързо. Знаете ли какво ще излиза спрямо моята гледна точка? Спрямо моята гледна точка, вие дружно всички се ускорявате в другата посока. От моя гледна точка. Представяте ли си го? Тоест, все едно, че вижте, ускорявам се, но от моя гледна точка, вие сте тия, които отивате назад. Вие сте тия, които се ускорявате. Без значение колко сте тежки, примерно някой от вас може да е слабичък, друг да е по-пълен, ще получите ли едно и също ускорение спрямо моята гледна точка? Ще получите. Това не е ли точно като силата на тежестта? Ако се замислите малко. Силата на тежестта има много странно свойство, че тя прилича прилича все едно, че на ускорителна отправна система. Даже Айнщайн казва един особено могъщ принцип, той се нарича принцип на еквивалентност. И той казва така. Принцип на еквивалентност. Принципът на еквивалентност казва така. Няма принципна разлика между тяло в гравитационно поле и тяло в неинерциална отправна система. Думата неинерциална отправна система
е гледна точка на някой, който се ускорява. Тоест, дали ще видя някой, който се ускорява, т.е. дали ще съм от гледна точка някой, който се ускорява, или ще видя гравитационно поле едно и също. Вижте примера. Сега, това е малко. Няма принципна разлика между гравитационна сила и неинерциална отправна система. Сега това са сложни термини. Сега ще се опитам да ги обясня просто, защото нито не знаем какво е неинерциална за вас, нито знаем какво е отправна система. Сега ще го кажа с прости думи, но думите са, че няма принципна разлика между неинерциална отправна система и гравитационно поле. Сега ще го кажа с прости думи. Вижте как. Аз ще кажа така, дайте да вземем един асансьор. И този асансьор е неподвижен на планетата Земя. Какво ще стане, ако взема тук един човек? Ето го Лъчо. Това съм аз. Малко по-пълничък. Така. Какво ще се случи? Това не е раница, това съм аз. И това Лъчо какво ще му действа? Той ще е стъпил тук на пода и ще усеща натиск, защото неговото тегло ще го бута надолу. Съгласни ли сте? И колко е натиска, който ще бута? Вижте, тук натискът G е равен на M по G. Тоест, теглото е M по G, масата по земното ускорение. Това е на Земята. Тоест, действа ми гравитация G надолу и това е на планетата Земя. Където има гравитационно поле. А сега представете си втори сценарий. Вие сте в космоса, няма никакви планети до вас, вие сте много далече в пустото празно пространство. Пак асансьор. И пак е Лъчо. Тук. Много голема глава стана. Така, пак е малко напълнял тук. Така. И сега представете, че асансьора се движи с ускорение G нагоре обаче, точно 9,8 метра за секунда на квадрат. Тук няма никаква гравитация. Тук няма гравитация. Тук няма гравитация. Обаче вижте какъв ще е ефекта. Няма ли да е еднакъв? Я да помислим. Ако аз съм стъпил в асансьора и асансьора се движи нагоре, няма ли да оказвам натиск върху пода, същия както тук? И ще оказвам. Айнщайн казва, че няма принципна разлика между двата сценария. Няма разлика дали планетата те натиска с ускорение G надолу, или ти се намираш в асансьор, който се движи с ускорение G надолу. Натиска ще бъде долу еднакъв. Съгласни ли сте? Защо Айнщайн заключава това? Защото тук няма да ми пука колко съм напълнял. Аз съм качил 5-10 кг отгоре. Ускорението, което ще се натиска надолу, G е същото. Защото асансьора не му пука колко аз съм натежал. Силата на тежестта е същата, защото вижте, без значение колко съм напълнял, масата ми, горката ми е пораснала, трябва да намаля. Аз съм слабост към вафлички, но силата на тежестта е нараснала, така че отношението пак дава същото ускорение. Тоест, ускорение тук надолу ме натиска без значение колко тежа, едно и също е. И тук няма значение колко тежа, асансьора се движи нагоре. Ако ще тук сложим един слон, земното ускорение, с което той натиска пода, е същото. Така че в крайна сметка излиза следното, че няма принципна разлика между двата сценария. И Айнщайн казва така. Вижте, той го заключи от тази хитра формулка. Той казва следното. Принципа на еквивалентност е, че двете са еднакви. И ще кажете и каквото и. Каква полза? Знаеш, тук е празни приказки. Каква е полза от това, че дали ще асансьора се движи с ускорение надолу или теглото на Земята, прителянето на Земята ще е надолу? Това е разликата. Някой ще каже, има голяма. Вижте, ако сте Айнщайн, ще седите следващата стъпка. Не знам дали следите мисълта ми стъпка по стъпка. Сега тя се усложнява, но вижте какво казва. Айнщайн казва, добре, какво би станало, ако вместо Лъчо, тук сложим едно лазерче. Така. И тук пуснем лъч светлина. Какво би станало, лъча светлина се изпуска и асансьора отива нагоре, каква ще е траекторията на лъча светлина? Моля? Няма да е права линия. Значи, ако асансьора не се движи, само да кажа, ако това е статичен асансьор, ако тук е лазерчето, ето това ще е. Но какво ще стане, ако асансьора се движи нагоре? Не сте ли съгласни, че докато светлината измине това разстояние, той отишъл нагоре, тя ще лезе по-надолу. Траекторията ще изглежда и така. Не сте ли съгласни? И ако сте Айнщайн, ще кажете така, но моят принцип на еквивалентност казва Айнщайн.
Значи светлината, какво се случва? В ей такива подвижни асансьори тя изглежда изкривена. Тя не е изкривена, тя е права линия, но понеже асансьора се движи нагоре, на мен ще ми се струва, че е изкривена. Съгласни ли сте? И ако е вярно, че двата сценария са еднакви, би трябвало тук близост до гравитационното поле, ако махнем лъчо тук и вземем светлина, би трябвало тя също да се изкриви по абсолютно същия начин, както тук. И стигаме до едно важно следствие. Ако Айнщайн е прав, светлината трябва да се изкривява в гравитационно поле. Сващате ли логиката? Защото Айнщайн казва, че тези два сценария, да няма гравитация, да има гравитация, трябва да доведат до едно и също нещо. Значи, ако светлината тук се изкривява при ускоряващия се асансьор, тя трябва тук да се изкривява и при наличието на гравитация. Между това е силно нетривиален резултат. Излиза, че гравитацията изкривява светлината. Това никога никой не го е видял преди Айнщайн. Айнщайн само това се е сетил. Виждате ли какъв мозък просто, да се изуми човек. Сванахте ли това? Добре, да обаче следващия въпрос. Откъде на къде, близост до гравитацията, Земята се изкривява? Аз пък светлината се изкривява, не Земята. Светлината се изкривява. Я да питам, помните ли принципа на Ферма, че светлината се движи по най-късото разстояние? Как така най-късото разстояние, близост до гравитацията, вече не е правата линия? Това не е ли странно? Това е много странен резултат. Ако ние само за малко се замислим, изниква нещо изключително почти абсурдно. Айнщайн иска да наубеди, че когато има гравитация, най-късото разстояние между две точки е крива линия. Да? Тук не може да се види, когато всъщност един самолет пътува. Правата линия спрямо сферата е най-късия път, а не правата линия, когато имаме проекция на картата. Чакай сега. Искаш да кажеш, когато самолета пътува върху планетата Земя? Да. Доста по-бърз път, отколкото по този начин да пътува, нали? В зависимост от ситуацията от точка до точка. Да, но само че тук сценарий е съвсем различен, защото ние тук... поле, което е изкривено. Да, има поле, което е изкривено. Въпросът е, че Айнщайн иска да наубеди две неща. Първо, заради принципа на еквивалентност, това, което той иска да наубеди, е, че при гравитация... Ние това сме убедени. Тук няма нужда никой да не убеждава. Асансьора, като се движи нагоре, светлината се изкривява надолу. Но той иска да приравни двата сценария, да каже, че при наличието на гравитация пак се изкривява надолу, но паралелно с това той иска да каже, че принципа на Ферма продължава да е изпълнен. Хем светлината се движи по най-късия път, по най-късто, извинете, за най-кратко време, и хем път е изкривен. И това как е възможно? Най-късия път между две точки е правата линия, защото да е крива. Айнщайн казва така, гравитацията изкривява пространството. Тоест тя прави нещо странно. Тя прецаква пространство и го прави така, че най-късото разстояние вече да не е права линия. Ще кажа, това е абсолютно невъзможно. Как така? Как да си представим тази работа? Как е възможно най-късото разстояние вече да не е правата линия? Нещо се прецаква с пространството. И той влиза вече дълбоко в геометрията на пространството и почва човека да мисли. Вие сте учили там в училище, помните ли евклидовите аксиоми? Някой чува ли? Учили ли сте ги в училище? Там има аксиоми на Евклид. Примерно, най-късото разстояние между... Чували сте тази аксиома, петата аксиома на Евклид, която гласи следното, че ако тук има една права и тук има една точка, минава единствена права успоредна на тази. Знаете ли тази аксиома? Тоест, ви между те са няколко аксиоми, те са над 10, в зависимост как ги броите и какво точно направят. Това е петата аксиома. И всъщност Айнщайн казва, при наличието на гравитационно поле, петата аксиома е грешна. Той прецаква геометрията, променя гравитацията, някакси променя аксиомите на Евклид и вече Питагоровата теорема тия в кофата и пространство става криво. Как може ви да си го представите това? Ще ви дам една аналогия, защото криво пространство е трудно човек да си го представи. Представете си го геометрия, при която нашите измервателни уреди се мерят по различен начин в различните посоки. Представете, че това е 1 метър. И аз какво бих направил? Ако искам да нарисувам една окръжност около себе си, вие знаете за окръжността с радиус R, колко обиколката? 2 πr. Знаете ли тази формула? И аз ще ни казва така. Представете си следното. При наличие на гравитация може да се случи така, че ако налагам моите метри, ето тук, те се, да речем, сложа тук 2 пръчки, това са 2 метра. Съгласни ли сте? Ако пък налагам пръчки тук по диаметъра, би трябвало да получа 2 πr. Но гравитацията може да направи някакви много смахнати неща. Тя може в едната посока да скъси пръчките и изведнъж пръчките тук да ми станат много късички.
и да ми трябват повече пръчки, ще измеря повече метри. А пък пръчките, като ги сложа в тази посока, да не се променят по никакъв начин и формулата вече да не е вярна. С да не е равно на 2πr. Тоест, какво нарича метър в една посока, не съвпада с това, какво нарича метър в другите посоки. Представяте ли си го? И всъщност, ако направите някаква такова нещо, в различните точки на пространство имате различен метър. И даже в различните посоки, ако взема този, да речем, хипотетично този маркер и го завъртя в тази посока, гравитацията може да го скъси. Другата в посока може да го удължи. В третата различно. И вие като мерите с различни пръчки, така и ги налагате, вече ще ви се струва, че Питагоровата теорема не е верна, че най-късото разстояние вече не е правата линия. Примерно, аз ще не кажа така, просто гравитацията скъсява пръчките по такъв начин, че по този крив път най-малко пръчки ви трябват. Обаче, ако вземете директно правата линия, те по такъв начин са прецакани пръчките, че ще трябват по-голям брой пръчки, отколкото по кривата линия, най-късото разстояние ще бъде вече крива. Сванахте ли логиката? Значи всъщност това е обяснението на Айнщайн, че пространството се изкривява. Сега ние в модул 4 по физика, това ще го облечем с формули, с доста сложни формули. Не те преди, че зад това нещо стои дебела математика. Може би една от най-красивите математики, които аз лично съм виждал. Тогава ние ще учим това, но вижте, ако сте Айнщайн, какви работи може да изкарате от едното нищо. Той просто Айнщайн мен ме изумява как от нищо прави нещо. Значи от някакви дребни, прости разсъждения, които хората стотици години са ги знали, той се почества по главата и някакви изумителни резултати. Помните ли откъде почнахме? Почнахме от това, че всички тела с еднаква маса падат с едно и също ускорение, накрая стигнахме до извода, че в гравитационно поле се изкривява пространството и светлината се изкривява траекторията. Не е ли това изумително? Айнщайн какво може да направим? Даже може да сметнем с вас, имам ли време? Имам 20 минути, да. Можем да сметнем с вас дори, ако един лъч светлина от далечна звезда минава, горе-долу как се изкривява, като мине покрай Слънцето. И може да сметнем изкривяването на светлините лъчи, сега ще го направим с вас. Може да сметнем изкривяването на светлините лъчи благодарение на Слънцето и хората са го измерили и затова Айнщайн става толкова известен. Има цял филм Айнщайн и Едингтън. Гледал ли го е някой? Не знам дали сте го гледали. Едингтън измерва това в Африка отива и показва, че светлината на далечните звезди действително се изкривява от Слънцето. Айнщайн е прав, неговата теория перфектно предсказва това и оттам нататък Айнщайн става медийна звезда. От един никому не познат. Човек, целият свят вече го знае. Но дайте да го сметнем, да видим какво може да сметнем с вас. Ще използваме принципа на еквивалентност и ще видим какво може да сметнем с вас горе-долу. Без да знаем обща теория на Айнщайн, може да сметнем, например, горе-долу как се изкривяват лъчите. Така, вижте как ще го сметнем. Ще използваме принципа на еквивалентност. Че близост до една звезда, все едно, че имаме асансьор. Ето, гледайте какво става. Значи, представете си сега, че това е Слънцето с радиус R. И тук тук е някаква далечна звезда, тя пропуска своята звезда, но покрай Слънцето тя се изкривява и ние искаме да сметнем този ъгъл алфа на изкривяване. И дайте да видим как ще го сметнем този ъгъл. Ще направим някакви прости приближения. Не искаме горе-долу да го сметнем, ние не искаме някаква сложна теория. Ако лъчо се намира върху Слънцето, ето тук, горкият аз, значи аз падам от самолети и размазвам се, всеки задачи ще решаваме с мола. Сега да допуснем, че не изгоря като за части от секундата, но какво би следвало? На мен би ми действало ускорение надолу и дайте да сметнем колко е това ускорение. Масата на лъчо, М лъчо, по G, ускорението на Слънцето, с което ме притегля надолу, G Слънце, е равно, и сега трябва с вас да използваме един принцип, закона за всемирното привличане. Не знам дали сте го учили. Знаете ли закона за всемирното привличане какъв е? Ако две тела с маси М1 и М2, как се привлича? Знаете ли силата? Някъде там в 9-ти клас може да са ви учили. Да, това е някаква гравитационна константа гама по масата на лъчо, по масата на Слънцето, върху радиуса, разстоянието между центъра на Слънцето и мен, то е радиуса R, R на квадрат. Тук аз използвам така наречения закон за всемирно привличане. Вие ще го учиме с вас някъде там в модул 1 по механика, би трябвало може би да сте го виждали някъде.
Някой виждал ли го е в училище тая? Да. Няколко души само са го виждали. Добре, би трябвало в училище да сте го виждали. И аз да съкратя М и вижте какво излиза. Ж на Слънцето, ускорението, с което Слънцето ме притегля надолу, ще бъде гама по М Слънце върху R квадрат. Сега мързима да пиша М Слънце, дайте да изберем някаква буква, М голямо. Гама по М голямо върху R квадрат. Мързима, всеки път да пиша Слънце. М голямо е масата на Слънцето. Ай, така се разбираме. Това е ускорението надолу. Това какво означава? Че ако сложа тук един гигантски асансьор и той се движи нагоре с Ж Слънце, което е равно на гама по М върху R квадрат, би трябвало какво да се случи? Същия ефект да имам, нали? Аз в този асансьор ще трябва да имам същия ефект. А асансьора, който се движи нагоре, ще имам същия ефект, както звездата да ме притегля надолу. Но това трябва да важи и за светлината. Тоест светлината като минава покрай Слънцето, тя все едно минава в този асансьор. Този асансьор е дълъг приблизително, да речем, 2 пъти R. Дайте да видим тогава светлината в един асансьор. Решаваме друга задача. Зарязваме Слънцето, използваме, че Айнщайн, негова принцип на еквивалентност ни казва, че ще се случи също както в един асансьор. И дайте да си представим друга задача, в която имаме асансьор, той се движи нагоре с ускорение Ж Слънце, равно на гама по М върху R квадрат. Пускаме един лъч светлина от ето тук, искаме да видим този ъгъл алфа, на колко ще бъде. Разстоянието е горе-долу 2 пъти R, да речем. Искаме да видим как ще се изкриви лъча. Първо, може да сметнем колко време е необходимо, за да минем от единия до другия край, горе-долу. Еми да, времето е горе-долу разстоянието 2 пъти R върху скоростта на светлината, нали? Светлината се движи със скорост C, пътя върху времето, горе-долу колко време ще ви трябва. Добре де, обаче за това време тази точка тук ще се дигне на разстояние някакво. Вие помните ли това разстояние, айде да окръста делта Хикс, да речем. Тази точка тук, тя ще отиде нагоре, затова ще ми се струва, че светлината се е изкривила. Колко е разстоянието, което тази точка ще измине по правата линия нагоре за време Т? Ние знаем вече формулката. Делта Хикс е равна 1/2 Ж Слънце Т на квадрат. Помните ли, че я писах веднъж? Тоест делта Хикс на какво ще стане? Ще стане 1/2 Ж Слънце е гама по М върху R квадрат по Т на квадрат, което е 2 пъти R върху С цялото на квадрат. Това са приблизителни резултати, имайте предвид. Тоест това какво ще стане? Да мислим. Това ще стане 1/2 гама по М върху R квадрат по 4R квадрат върху C квадрат. R квадрат с R квадрат се съкращава. Двойките тук се съкращават и става 2 пъти гама М върху С квадрат. 2 пъти изпуснах. 2 пъти гама М върху С квадрат. И колко е ъгъл алфа? Тангенс на ъгъл алфа, вижте, ако това е 2 пъти R, тангенс ъгъл алфа е равен на делта Хикс върху 2 пъти R, което е равно. Имайте предвид, че за малки ъгли, помните ли какво казахме в радиане? Че за малки ъгли тангенс алфа на колко е приблизително равно? На алфа. Помните ли? Синус алфа върху алфа, лимес алфа клонящо към 0, на колко беше равно? На единица. Същото важеше, ако тук сложа тангенс алфа. За малки ъгли в радиани те са равни, така че ъгълът алфа е приблизително тангенс алфа, което е делта Хикс е 2 пъти гама М върху С квадрат върху 2 пъти R. Съкращавам на 2 и получавам гама по М върху С квадрат R. Т.е. ъгълът алфа на изкривяване ще е приблизително равно на гама по М върху С квадрат R. Тоест, ако знам масата на Слънцето, знам гравитационната константа, знам скоростта на светлината и радиуса на Слънцето, мога ви кажа на какъв ъгъл трябва да се изкриви. Едингтон действително, началото на 20 век, Айнщайн пише своята теория 1915 година. Той показва, че такъв, между общата теория на Айнщайн, знаете ли какво? Тя дава същия резултат с една двойка отгоре. Тоест, ние един ден по модул 4
по физика ще изведем същата формула точно и прецизно. Ще видим как се изкривява пространството около Слънцето, ще пуснем един светлинен лъч, къде действително ще отиде ъгъла и аз ще ви покажа истинската формула с една двойка отгоре. Така че ние сме доста добри, без да знаем някаква фенси математика, изкривени пространства, горе-долу знаем за какво ще стане. И се оказва, че действително Едингтон в началото на 20 век, след като Айнщайн публикува своята статия 1915 година, той отива в Африка, измерва действително изкривяването на тия звезди и се оказа, че тази формула доста добре описва реалността. И след като Едингтон си публикува своите експериментални резултати, на следващия миг Айнщайн става медийна звезда. До днешни всички знаем за Айнщайн. Как го знаем? Заради тия неща.